Великотърновският художник Сашо Филев пренася творчеството си и на двора. От години майсторът на четката твори в междублоковото пространство на улица Аленмак, където живее, като облагородява мястото и създава впечатляваща цветна градина с разнообразни растителни видове. В свободното си време, когато не е в ателието, слиза пред блока и се грижи за цветята. Как наистина създавате тази красота? Толкова години вече поддържате тази градинка и как я опазвате? Аз съм я нарекал моята градинка, защото живея тук и на мен ми прави удоволствие да се създавам така уют, настроение и красота, не само чрез четката и багрите, а в натура. Действително трудно опазвам така този мой райски кът. Много често така напудрени дами с кученца минават и така си пускат кучетата, да така, да си оправдаят естествените нужди, но мисля, че човек трябва да има повече разум и да се радва на красивото, защото, както и са казали хората, красотата ще спаси света.